Care-i tămnătoare? Tămnătoare. Are care. Videla го знам, бе. Там няма тъмно, бе. Care, bе, la, знам къде. Are care, дай бе, който е тъмнătoare, да тъмнătoare. Той не е ли, бе? А? Той не е ли? Той, добре. Аре, кой по-пъче? Той тъмно ли като гледаш? Нема е. Тъмно в газа. Газа. Мала пуска капана. Аре, дива. Нема мене, братчека, магрешки, ма бърка. Ето е тъмно, Веско. Ето е тъмно. Не, той е голямо трябва. Пластмасово трябва. Саркаско. Амбе. Той кой е? Той, той нас така тъмно. Малко че прешик. Малко в газа. Мала пуска. Нема насам. Стига. Не писят нема газа. Кажи нещо, ако са време. Взимай светло, е. Няма светло, искам тъмно. Тъмно, мала пуска капана. Аре, няма ли? Аре, дай нещо. Аре, ще отворяме, лево. Ще взимам всякъде. Майка му, само като погледнете. Взимай светло, е. Това няма светло, kako mi, tako mi, sam postarka. Взимай малка бутилка. Е, си малим бутилка, аре, дай нещо, аре, лево, имаш ти, Взимай една загорка. Олем загорка, малко ще има давай. Ще дай нещо. Дяволско да има ти, дава. Дай нещо. Вземи си една лимонада. Вземи си една водка. Една водка, мътки няма да има. Едно вино? Взема едно червено вино от 2 лева. Кой ти вини по-старкаското?
20-20. Стига е, Веско, не аз... Aia salire care căvâră. Așa gărăgeare. Ce pucăve n-a gărăge. Mă găl, pare rază. А, неща аз. Не дръждаем да ти две на кора. Де? Ой, за... Ела, дай ма къде си? Айде какъв го играе? Лекча. Шарна моля съм тепе. Репиче. Айде kada barmane. Не е смешно. Си го снимам за мене. Играва чрез шопка. Знаеш ли му история? Долу горе. Не цялата. Не, аз няма практика. Искаш ти варя както беше лица. Петър е в това учило. Ти си младеж. Беше директор на курса, той учил. И идва Александър Добър. Твоите родители знаят. Идва Александър Добър. И охраната го оправят. И един пистолет веднага. Той така ме чел. Охраната веднага Александър Нормо. Вика го долу охраната. Ето го пусна. И го прави. И там директор на... Аз съм бивш офицер. Няма кой да го прави, както няма. Аз ще го да бели картофи. Обаче никой не е казал колко. 70 кг картофи. Идете ги занесете. Чува съм го си, да. Вика тук, бе, остави порта да работя. Аре, не ми е къси, бе. Не се да дадем къси, бе. Айде, добре, брат, бе. Има ти апосъл. Не, да. Нещо... Как си ви на мене, бе? Как си ви на мене? Кога да идам, бе? Как си ви на мене? Кога да идам, бе? Как си ви на мене? Как си? Първи ще остата. Айде, първи не как са първи, бе. Кой се първи, бе? Добро. Ба, майки, секната. Бачил. Майки в канала. Нас мога, бачил. Сара циле, бе. Бой, бе. Няма ги баджа. Не избягаха? Аз съм коншия, бе. Не избягаха? Айде, ама мене, мате, мисля за мене, къде на мене? Те, самата са да стима. Аз не знам, бе. Имай, бе.
Tam नहीं उतरे हाँ निज़ाम Не знаю. Atması değişir mi? Ha? Atması. Birazdan mı? Atlayın maktab dedi. Ne şunlar var. Ne? Ne?